записваме, защото бибок се приемам. Аз те приемам. Аз се заразих с бибок. Боли матура за тебе и тебе. Сега ще направим много яко видео. Направо ще припаднете. Ще направите така. Уникални сте! Да. Кой гледате, че тая е страх? Стипе! Ое! Весела Коледа, честита Нова година, да сте живи и здрави и да. Мани. Който тръгва да загасва. Ой. И колко тъмно стана. Окей, плати за тати. За бати баба.